Троя се намира в твоя роден град Царево. На остров Света Анастасия до Бургас се намира част от Александрийската библиотека и на остров Свети Иван се намира първата Библия, цялата позлатена. Кажи ми за тези пещери, които крият несметни богатства. Реални ли са? Вътре, в него, в стъклена, да не кажа клетка, е първият Исус Христос дошъл на земите преди 20 000 години. Тук. Долу под нас се появи огромна пропаст, колкото 16-етажна сграда. Значи горе-долу на 10 или 15 метра две отцепени стени, гладки стени. Познаваш ли човек, който е влизал в такава пещера и изнасял много злато или книги или каквото и да е? Не. Някой споделял ли ти това нещо? Аз съм питал какво има в това подземие. Отговорът беше чертежи и части от извънземни уреди. Защо според тебе извънземните те проявяват такъв интерес към корони на български владетели? Ботев се е убит от наши българи, от собствените си четници. Левски е обесен. Левски е обесен, аз съм му казал къде е обесен. На същото място, където си е днес горе-долу паметника. От няколко вече месеци ние получаваме нова енергия. Не това, за което има. Променени са не само циклите на Земята, променени са енергиите на Земята, чистотите на Земята, което е коренно различно от това, което е било до сега. Един ден България ще бъде духовен център на целия свят. Здравейте, уважаеми зрители! В момента сме в домът на Милан Миланов. Господин Миланов, благодаря, че сме ваши гости, че ни приехте в дома си. Добре дошли. И че ни позволявате да питаме каквото си искаме и да си говорим, както сме си говорили много пъти с теб. Да, ние сме стали приятели. Да, няма сега да се преструвам да ти говоря на вие, защото няма смисъл. Не се виждаме за първи път. Разбира се. Бих казал даже, че от толкова отдавна се знаем, че мисля, че ти ме вкара в едната от книгите си, без да ми пишеш името, нали? Да. Да, няма да казвам и сега, ако ти прецениш, ще кажеш, да. За което ти благодаря, не? Написа 17 книги ли станах? 17. 17 книги. Да. Тайните подземия на България. Под едно и също заглавие. Помням си, когато излезе първата, втората, третата, това беше някакъв бум на българският пазар, книжен пазар. Много хора те каниха. Някои хора се подиграваха с това, което си писал. Имаше и такива, аз си спомням. Не бяха много, но имаше такива. Откъде вадиш тази информация? Ти си феномен, защото 17 книги издаваш различни с едно общо заглавие. И то в заглавието има тайни. Откъде знаеш за тези тайни? Първите книги започнаха в 2010 година. Първо ми беше много интересно и се интересува от край време за подземията под земята. Да. Това, което ме интересуваше и търсих всякакъв начин нещо да разбера. И беше много интересно, че в това време ми попаднаха стари архиви, стари неща за подземие, и то предимно подземие в София. Едно от доста големите подземия, това е в София Боянския водопад. Оттам има цяло писание, аз съм го публикувал в книгата си. Ти ще го публикува, да. Така, аз съм публикувал в книгата си и тогава самата съдба ме срещна с ясновидка, който на времето
знаеше, не бяха добре дошли в България. Да. Ясновидките, както и сега, продължават да се насмиват на тях, но има ясновидки и ясновидци. Да. Да. Ясновидци, които са много интересни, като да речем Ванга. Да. Бил съм 2 пъти при Ванга, говорил съм с нея. А това, което и с други се говорили ясновидци, които са сериозни, но това, което най-много ме е впечатлило, че когато се срещна с тази жена, разбрах, че тя има учител. Аз тогава не знаех учители. Ванга има друго, с което говорим с нея, с Веса Маркова. Веса Маркова. И тя ми разкри, че има учител, който и говори. Да. Аз от време на време имам някакви такива, не се казва халюцинации, ами идва в несъзнателно виждане и дори видях нейният учител. Аз не съм ясновидец. Няма как да бъда ясновидец, но в продължение на 20 години аз ходих при тая жена всяка събота и записвах на книга какво вижда, какво прави. Така са и многото неща, които бяха в подземията. Това бяха първите 3 книги. Първи, втори и трети том. След това се запознах с една друга жена, която се казва Гергана Герасимова. Невероятна ясновидка от Варна. Но тя е родена в София и сега е в София. Как стана това нещо? За да разбера наистина колко е добра ясновидка, аз си зададах 3 въпроса, за които знаех предварително отговорите от Веса Маркова. Значи първият въпрос беше: какво има на остров Света Анастасия до Бургас? Какво има на остров Свети Иван до Созопол? Къде се намира Троя? Тя ми отговори и на трети въпроса без грешки на това, което бях получил преди това. Троя се намира в твоя роден град Царево. На остров Света Анастасия до Бургас се намира част от Александрийската библиотека. И на остров Свети Иван се намира първата Библия, цялата позлатена. Дори съм описал и подземията, какво има на едното място, на второто място, на третото място. Това са нещата, за които вътре в книгата нямаше как да ги разкажа без тези ясновидски тяхни знания. Но едната, след това се запознах още една ясновидка, пак по помощ на Веса Маркова. Тя е от Стара Загора. Тази жена ми направи много силно също впечатление, защото с нея успях да напиша в книгата Дискът на Фестус. Знаеш, всеки знае за какво дискът на Фестус. И никой не знае какво пише. Никой до сега не го е разчел. За да отида при нея, аз направих фотография на всяка една снимка от диска. По-отделно. И с белезник и молив в ръката в химикалка ходих в Стара Загора, седнах при тази жена и тя започва да ми диктува. Тя казва: ето сега моят учител е тук, значи тя е нейният учител, и започва да диктува. Питам какво е първата глава, тя ми отговаря. Втората част какво е. Така цялото нещо, може би един ден писах всяко нещо, едно за Дискът на Фестус. Да. От тази жена също много работи научих. Много неща ми бяха интересни, много неща за подземия. Това време излезаха и в България много интересни снимки за подземия, снимани от космоса, за град, който е под Румъния близко. Подземен град. Той излезе книга за това, да. Да, излезе. Аз също питах и излезаха верни нещата. И оттам вече започна да се интересувам и за подземие, и започна с Гергана. Аз какво правя? Аз, както бяха въпросите, задавам даден въпрос. Тя не знае какво ще я питам. И те ми отговарят конкретно на този въпрос. Втория въпрос, продължавам да питам, докато не изчерпва въпроса. Така за всяка една книга по-отделно питам за всяко нещо. Тя не знае какво и чакам какво трябва да ми каже.
Но когато й дам въпроса, отговор е готов. Тя работи и с каша, работи извън на каша, работи с много триизмерни измерения. Говорим за извънземни и за какво ли не. Значи, като говорим тук за Боянския водопад, Да. това, за което говорим, това е един от огромните подземия в България. Вътре, в него, в стъклена, да не кажа клетка, е първият Исус Христос дошъл на земите преди 20 000 години. Тук. Това е светлинното тяло, с което той се минава. Той идва с 200 негови последователи. Вече, когато говори, това е в уния рисунки и направени извънземните кораби. Да. Помните, това е рисунките на много има древни места, в които виждат, че вътре някой управлява. Значи, едно от тези, това, което те виждат, е по времето, когато идва твой Исус. Вече за Исус Христос вече той е друго вече, съвременният Исус Христос преди 2000 години. Но всяко нещо по-отделно е написано в книгата. За всяко нещо има отговор. Да. Така стана и с Пловдив. Да. Най-старият град в Европа. И един от най-старите в света също. Обитаван град. Да, един от който се ползва най-старите в момента все още. Но в Европа няма по-стар от него. Да. Тогава се срещнах и с доцент Ангел Калинов. Да, Ангел Калинов две-три срещи направи с него, но в която една среща се запознах и с теб. Точно така. Бяхме тримата заедно. Да. Бяхме тримата заедно. На едно кафе бяхме отишли, да, точно. Така. И има много работи се публикува и на времето в Пловдив, по радиото, по телевизията. Да. Много неща пише. Ангел Калинов, освен че е доцент, той е учен работник. Да. Това, че работи с махалото, той мисля, че е смешно. Напротив, радиоестезията е една сериозна наука. Хората мислят, че не е така, но е така. В Щатите, в Америка, в Германия, Франция, Италия и други места, наред с обучението за лекар или някъде другаде, има второ обучение за радиоестезия. И то е признато. И то много помага. Да. И много неща от работите неща. Почти всичко това, което пише доцента, е верно. Това е всичко, което е в... Да го разкажа, когато на времето с мой приятел, художник, посетихме Пловдив, Стария град. Значи това говорим преди 45 години. Много отдавна. Качихме се в Стария град. Той ще да художник, интересува се старите градове, беше му интересно. Качихме се на Стария град, полека, най-горе. Обаче ни да прави впечатление, че горе имаше къщи, вече ги няма. Празно място, някак се изведнъж времето качили се промени, не се чува шум вънка ни от колите, ни от някакви вила, никакви хора, няма нищо. Вървиме по една равно място. И накрая на това място виждаме една такава къща от кирпич. И вънка пред нея една количка, в нея е сложена една лопата. Лопата, дето се гребе. Викам, ало, няма нищо. Никой няма. Беше интересно. Минахме още няколко крачки и спряхме. Долу под нас се появи огромна пропаст, колкото 16-етажна сграда. Значи горе-долу на 10 или 15 метра две отцепени стени. Гладки стени. Той ме пита, вътре на съобщещата стена глобус. Глобус, в който се вижда част от Америка. Той ме пита, какво означава това? Викам, не знам, за първи път го виждам. На връщане, тогава и се носих и фотоапарат, направих няколко снимки. На връщане нито една снимка. Нищо не излезе. Празно. Връщам се тук и питам моята позната Веса Герганова, какво е това?
Не, Веса Гергана. Веса Маркова, да. Тогава Веса Маркова. Да. И тя ми отговори. Ти видя къде е входа на подземието. Значи входа на подземието е надолу почти, не знам колко метра е тази 16-та етажна сграда. Много дълбок вход. Това от Стария град. Да, на Стария град, горе. Да, не от Бунарджик. Стария град изчезнаха една група от французи на време. Дошли тук да търсят нещо, но както влезли, така и не излезли. Точно, да. Колкото за това за доцента и неговото писание, той човек ми разказва, че под Асеновград е влизал в едно огромно подземие. Но казва, имах тогава само с фенерче и не повече от 100 метра ми беше страх повече да влеза. И доколкото знам, това като го разказва в Пловдив, един от хората, в които той е пожелал да дойдат да докаже, че истина, това си бил ти. До известна степен, да. Ходил си, но да сте намерили това подземие, защото вече не се е показало. Той има води и друга да има води също, наистина, да, така беше. Спомнях се за него. Истината е, че той беше така добродушен човек, но не го взимаха на сериозно и много му се подиграваха. Да, вярно това нещо. Медийно. И в момента, когато си напише в Google подземие Пловдив, веднага излизат статии, които са писани от него. Да, доцент Калинов, да. Защото в общи ли няма друга, друга информация по темата. Той е единственият, който пише такова нещо. Това, което е казал, е верно. Верно е. Всичко е верно. Знаеш ли, направи ми впечатление, скоро го открих това нещо. В Библията само на едно място се говори за подземни обращението и вие подземни, които сте под земята. Съществата, които са под земята. Това е записано в посланието на апостол Павел до филипяните. Само там го има. Има една теория, ти я знаеш, професор Челенгиров е лансира най-много, че посланието на апостол Павел до филипяните всъщност е посланието на апостол Павел до пловдивчани. Ако това е така... Верно е. Ето, ако това е така, единственото място, в което се говори Библията за подземни същества, е това, което е адресирано до пловдивчани. Верно е. Цялата Библия е шифрована. Тя е много пъти преиначавана. Но цялата Библия, независимо от всяко нещо, което може да тълкува, е шифър. Шифър, да. И Библията, говорим и за Стария и за Новия Завет едновременно. Тук няма при нея грешки. Истина е. Да те попитам, ти споменаваш за тези екстрасенски. Да. Обаче в книгите си споменаваш също така, че си ползвал много информация и документи от иманярски дружества. Ти самият си работил като криминалист много години. Имал си контакти с такива хора и си получавал информация и от тях. Да. Сега искам да те попитам няколко конкретни неща. Има неща, които звучат свръхфантастично от тази информация, която си получавал чрез тях. За тези огромни несметни богатства по пещери, по подземия, по Вълчан войвода, пък Матейца, пък Кръстю Пулев, пък всичко това ти си го описал в книгите си. Има ли неща, сега това е един такъв много съществен въпрос, има ли неща, които не си написал умишлено? Да. По една или друга причина? Да, не всичко е дадено да се разкаже. Така ли? Например, аз описвам дадени места, но никой път не посочвам ето точно тук. Да, за да не тръгнат и маняри. Защото бяха дошли едни хора в провинцията и казват, бяха чели за Пулев. Да, Кръстю Пулев, да. Кръстю Пулев, че той е поставил и такива метални гюлета, топки, да. Там, където е заровил нещата. Тези хора дойдоха при мен да ме питат, ние намерихме гюлетата.
на едно място. Кажи къде, а няма нищо. Викам, аз не съм ясновидец да ти го кажа. Викам, щом е самолетът, трябва да бъде там. Обаче викам, той е там, но вие не го виждате. Защо? Защото е в друго измерение. Много неща, България е много богата. Много неща са събрани не само от времето на Атлантите и на другите раси. Каквото е било тук е събирано. Много е изнесено, но много е събрано. Верно е. Значи аз трябва да кажа, че Веса Маркова, Стефанка Миричева и Гергана Герасимова имат различни виждания. Значи Гергана Герасимова, да не почне от Стефанка Миричева, тя има виждане, има си учител и може да посети всяко кътче на земята духовно и да каже какво има там. Същото се отнася и за Веса Маркова. Може да ходи да вижда каквото иска. Гергана Герасимова прави друго нещо. Тя, освен че ги вижда по същия начин, че и тя си има учители, но тя може и тя пише на чист български език. Тя е контактьор. Това, което и диктуват отгоре и това, което аз се питам, тя ми го написва на български език. Чисто приписвам си го от това и ми го праща. Така че много от нещата, които се пишат в Деспетни богатства са така. Една от част е дадени, взети, но много неща остават. И много хора ме питат, добре де, ако се намеря, като знаеш, кажи къде се намират. Викам, аз не мога да кажа къде се намират точно, но искам да ви питам, като намеря, на кого да ги дам. Ужас. На кого да ги дам? Олека въпрос, да. Няма на кого, наистина. На времето на Тодор Живков изкара доста злато в България. Заедно с Людмила Живкова. 750 тона, това ли имаш предвид? Ами, горе-долу е така. Тук по 75-та година извадих и тук от Враца доста злато също. 75-та? 75-та извадих много злато. Много работа се извадни. Питам се и винаги нито Герган, нито никой може да ми отговори. Къде изчезнаха 9 корона на Людмила Живкова? Къде изчезнаха документацията на Людмила Живкова? Къде са нейните карти? Къде са нейните записки? Няма ги. Тук последните години имам сведения, че някъде около Владая има също огромно подземие, в което са изнесени много пари, изкрити от хора, които са били близки около Людмила. Но това е след нейната смърт. Кой е ръководил, кой е правил, кой е работил за нея. Много неща няма как да разбера. После аз не съм бил в някаква иерархия по МВР или някъде другаде, да мога да имам достъп до някъде. Да. Криминалната милиция не се занимаваше с тези неща. Да. Това е с Людмила Живка. Много ме интересува наистина къде са тези корони, къде са нещата, които е за България. Аз считам и вярвам, че са скрити някъде. Да, скрити са, взети са. Не смятам, че са препродадени от иманярската мафия. При мен имаме и друга мисъл. Просто са взети не от нас хората, от извънземните. А извънземни, предполагам, че всеки виждал корабите. Тук няма грешка за извънземни. Гледал съм, с очите съм виждал 2-3 пъти, съм виждал корабите. Дори тук в центъра на София, не само аз, и моето семейство го гледаше тогава. И имаше много народ на площада. Много държави имат извънземни кораби, паднали и прибрани в техните хранилища. Един извънземен кораб, който е паднал, не знам точно коя година, но е паднал във Владая. Във Владая е паднал и в момента се намира там във Владая, в подземно. Там има огромно подземие и там е прибран. Питам, добре,
Къде е прибран? Ами казва, дойдоха с другите друг кораб и го прибраха в къде си е в Владае. Мога ли да се види? Не. Много неща, които искам да видя, не дават. Защо според тебе извънземните, нали, Да. ще проявяват такъв интерес към корони на български владетели? Хубаво е да споменем, че това са 9 корони на стари български владетели, които са скрити някъде. Да. И вече има легенди, свързани с това нещо. Да. И другото, което е хубаво да кажем за нашите зрители, че няма нито една запазена корона на български цар. Да. Нали, никой не е казал, да, не е намерено, че притежава, че е намерил или че е виждал. Да. Сега, то няма как да няма такива корони, защото това са царе. Разбира се, добре. Но къде са и как са, вече тук са легендите. Нали? Да. Защо пък точно на български? Това е, нали, злато, примерно. Защото повече от тях са били, не само, те са имали много знание, притежавали си много интуиция, вярвали си не само, не говорим за Бога, но те са знаели в себе си, че това са посветени нашите хора. Кой от тях не е бил посветен? Всеки един от тях е правил нещо. Да бъдеш владетел на една държава, не само да бъдеш цар. Цар, император и владетел вече е друго нещо. Да бъдеш и духовен владетел, и да бъдеш и самият управител на владетел на дадено царство, на България. Да. Кажи ми за тези пещери, които крият несметни богатства. Реални ли са? За които ти говориш? Значи, говорим, че много от пещерите са изпразнени на времето. Не много. Някои от тях са изпразнени по времето на Рим, Гърция, Турция и така нататък. Ватикана са пращали хора също. Нали, това е една от легендите, дето Вълчан войвода ги хванал, така. Да. Ама те някой път сигурно и са взели нещо. Не, тези, които са притежавали тези карти, не са успели. Вълчан е прибрал всичко, което трябва. Да. Така, защото това са наистина на времето римски съкровища останали. Това истина ли е според теб? Истина е, да. За Вълчан и за тези карти? Но Вълчан не е един. Не е един? Не. Значи, Вълчан е много хора носят това име, за да могат да скрият богатствата. Освен това, тези пещери, за които аз ги пиша, много от това са верни нещата, но много от тях са преместени официално. Значи след като това много неща по времето на това на освобождението са преместени. Други пещери те съществуват и сега съществуват. Има ли още такива неразкрити пещери? Да, много. Има. Много, да. И аз това, нали, в началото говорим, аз питам за тях. Дайте да изкараме по една пещера да платиме външния дълг. Те ще откраднат. Тя докато стигне до София, няма да има нищо вече. Ами, те ме отговорят, на кого ще ги дадеш? На кого ще ги правилно. Да. Непрекъснато сменяме правителствата, непрекъснато това. Трябва да дойде едно наистина правителство, което да мисли за България и да получи тези пари. Тогава ще му дадат. Може би не правителство. Трябва някакъв духовен елит да се създаде в България. Да, но това ще бъде по-късно. Който да командва правителство. Това ще бъде по-късно, малко по-късно. Както е в големите държави. Нали? Да, така е. Правителството. Навсякъде е така. Идваш си тръгваш. Много са говори в момента. Темата за Вълчан войвода в момента е много актуална в интернет. Не само, че е развита, ами непрекъснато имат филмчета, които показват търсенето на Вълчан в съкровищата. Могат да кажат, че нищо няма да намерят. Могат да бъдат сигурни. Защото те или са преместни в други измерения. А това в другите измерения, аз съм наблюдател на това извън преместване в други измерения. И преди съм разказвал, на времето живеехме в Бургас. И на работа баща ми имаше кошери. И баща ми всяка събота ходеше да ги наглежда. Така беше свободно, нямаше нищо. Ходеше да ги наглежда.
И един ден се връща мокър и се смее. И викам, тате, какво има, бе? Абе, вика, баща ми беше на 40 години, аз викам, вече човек е остарял. И ми вика, както вървя по пътеката на връщане от пчелите, видях до самата пътека огромна гъба, огромен камък. 20 години минавам оттам. Аз викам, някъде да не си пил нещо. Викате, около ропотама нещо да има за пиене. Това са преди 40 години. И повече, 50. Аз викам, че устарял човека, какво да му върши внимание повече. Какво се случи после? Баща ми отива 2-3 пъти да го търси камъка. Отива и казва, камъка го няма. Няма го. Така, случи с мене. Мой приятел по карта, около едно старозагорско село, ме води да търся по картата едно съкровище. Викам, аз не копая работи, викам, ако намерим нещо и го видим, ще трябва да кажем държава. Той вика, най-лесна работа да го кажем, покажи го къде е. Викам, по картата пише, на това място има камък, има конска глава. Под конската глава има подземие, което е покрито с огромен камък. И пише, че като се влезе в подземието, вътре има врата, желязна врата, в която зад нея има злато на куп, върху купа има земя с диамантини очи, които светят, но ако влезеш навътре, земята изхвърля отрова и ти умираш. Както да е. Ние викам да открием къде е място. Търсихме, ходихме, няма. Връщаме се обратно в София, по времето на Веса Маркова. Връщаме се в София, отивам при Веса и викам, Веси, ходихме на това място, не можахме да намерим нищо и там имаше, викам, един огромен камък, колкото 3 маси големи. Тя викаме, това е място, бе. И викаме, не ме дойде на къл. Викам, добре, как ще го бутнем? Викам, много лесно. Бутате го, той е на ролки отдолу. Бутате го, влизате. Викам, как ще влезе долу? Спокойно, намери, бутни го, аз ще ти кажа какво направиш. Ходихме, камъка го няма. Вие се върнахте и го няма? Да. И го няма? 2-3 пъти ходиме. Няма. Много пъти от хората, с които съм говорил, значи на времето, още като бях в МВР, и манярите, които бяхме събрали от тях много опищи работи, ги изфърлиме, късаме ги изфърлиме картите. И ми казвате, господине, другари Миланов, ние намериме пещера, отиваме, връщаме се, пещерата няма. Отиваме, намериме камък, има кръст, на камък има надпис, връщаме се, камъка е там, надпис го няма. Много случаи такива хора са намерили неща, които после вече ги няма. Значи извън земите вършат работа, прибират, преместват даденото нещо на друго място в друго пространство и ние не го виждаме. Така и за Царево, за Троя. Да, това е древната Троя, наистина. Там той от 3 души е потвърдена древната Троя. Но преместена в друго измерение. Един ден ще се открие всичко това нещо. Както и на Бунарджика, както и в Стария град, както и в Тепетата. На времето между Тепетата е имало връзка, имало и линия, с която се движили като сега до Витоша с кабинките. Лифта. Такива много неща в България. Много, как да кажа, много неща, които ти първо ще трябва да се видят. Но хората трябва да се променят. Вече има нова енергия. От няколко вече месеци и получаваме нова енергия. Не това, за което има. Променени са не само циклите на Земята, променени са енергиите на Земята, чистотите на Земята, което е коренно различно от това, което е било до сега. И продължаваме непрекъснато нови неща да излизат в България. Ти първо ще видим какво има под земята. София, подземните градове, Пловдив, заговорихме. Целият Пловдив е в подземие. Където и значи, малко до Пловдив, малко по-над това, там е огромен град на Атлантите.
Араните, когато идват на земята, в Пловдив говорим, предимно, те взимат копия от града на Атлантите. И това цялото, което е построено долу под Пловдив, също е копия на Атлантски град. Знам хора, които са виждали къде са и подземията. И аз знам. Център на града има огромни подземия. Навсякъде с много ръкави. Много неща има под Пловдив. Познаваш ли човек, който е влизал в такава пещера и е изнасял много злато или книги или каквото и да е? Не. Някой споделял ли ти е това нещо? Не, никой до сега не ме е споделял, че е намирал. злато. Да, но аз познавам човек, който е влизал наистина в пещера. Влизал в пещера и много работи е видял. И ще каже как. Значи, той, като влезе в пещерата, е тунел. От тунела влиза в една зала. Вътре в залата има маса, в която има златни слончета вложени върху нея, златни и сребърни топки, също и мраморни. Взимал едното слонче, взимал някои от топките и се връща обратно, да излезе вънка да ги снима. И на връщане вижда в една от нишите, че има книга, златна книга. Взима и книгата, доста тежка, златна, изнася вънка, за да я снима. Обаче снимките, които прави на златната книга, не излизат. Излизат само слончетата. И негов приятел, пак така много добър ясновидец, му казва: върни всичко на обратното. Рано е оттам се влиза в подземен град, който е в Кухла. В Кухла има мой приятел Иван Вунков, този, който отговаря за ветрите в округа. Значи на него също са му разказани тези неща и той знае, че там под Кухла също има такива подземи. Там е Свети Илия, манастира, много работи има. Но това, което говоря, този човек също е от Кухла. Кърджалийско, това е Кухла. Да. Той върна нещата и ми обеща на мен и да ме заведе един ден там. Значи 3 години ми обещава и казва, и не става. И вика: утре идвам в София, ще се обадя. Идва в София, звъни, но не се обажда. Намирам го вече в това и го питам: кажи ми защо? Ме казва: аз искам, но като дойда, някой ме спира. Просто не ме дават да го покаже място. Е така, много неща не искат да ги покажат. Крият, не дават. В книгите има хиляди неща, не само за България. Аз по време съм пише и за нещата, които са били и в други държави. Да. Също е интересни неща, но повече ми интересува България. Да. Най-важното, което е тук. Какво ще се случи с България според теб? Близко бъдеще, в далечно бъдеще? Какво става с нас, българите? За мен България ще бъде нормална 2035 година. Какво значи нормално? Ще има ръководство, което ще бъде почти такова, каквото трябва да бъде. По-нататък ще бъде вече и духовно, но тези хора ще бъдат също доста интуитивни. Ще могат да управляват България и ще имат в себе си част. Какво трябва да се случи, за да стане това нещо? Какво трябва да се случи? Не се случва това. Ами то ще се случи. Какво ще стане? Ами ето, хората ще гласуват отново. Ще гласуват против еврото. Искат България да има лев, да се запази. Еврото отива на кино. Да. С тези пари как ще живеят хората? Някой интересува ли го това, как ще живеят хората? Не. Интересуват ги хората. Но тези, които ни управляват, не ги интересува. Да. Уж непрекъснато живеем по-добре. Къде ли не се появява, да кажем, никой не сме живели по-добре до сега, отколкото сега. Така ли е било? Не е било така. И аз съм на години, като минах
строеве, да се казва, двата строя. Моят дядо ми е разказвал 30-те години на миналия век за златния български лев, за това как са изнасяли жито за цяла Европа, за силата на... Както е, това е друга тема. Много манипулации има в българската история и всеки цитира това, което му отърва, нали? И все предателство, и все предателство. И много предателство. Това е цялата история. Ние предаваме себе си, предаваме родителите си, предаваме децата си, след това продажно отношение, което имаме към България. Писах и за Левски, писах и за Ботев. И хората се интересуват съдбата на... Накрая пак гледам, че непрекъснато пишете за Левски и за Ботев. Не е така, както те знаят. Това, което са ми писали, и аз съм това. Ботев се е убит от наши българи. От собствените си четници. Четници, да. Защо го убиват? Убиват го, защото Ботев иска да остане на това място, където да се сражават. Други двама не искат да останат, искат да напуснат мястото и го убиват. И той не е убит в един изстрел в челото, а в два изстрела. С две различни оръжия, пушка и пистолет. Един ден, ако някакво намери черепа на Ботев, ще видят, че той е с две дупки. И двата изстрела ли са му в главата? Два изстрела. В главата ли са и двата? Мисля, че бяха в главата, така май съм писал в главата. Да. Може би в гърба, не, в главата са. Да. А къде е хвърлен тялото му? Къде? Там, където се е бил, където е убит. Там е оставен тялото му. Нищо, взети са чанта с парите и са изчезнали. А възможно ли заради пари да са го убили? Ти казваш чанта с пари, значи има много пари. Но там е всичко на Ботев. И чантата, и парите, и всичко. Възможно е. Но там са се върнали част от българите и са го заровили. Там, близко място, където е бил убит. Заровили или хвърлили в някаква дупка и да я зариват, примерно, да затрупат? Не, заровене. Заровене, да. И вече там няма само кости, ако намерят. Да. Може би и някакви дрехи, сигурно, не знам. Всичко е изгнило. Толкова години. Много. Левски, както говорим за Людмила, не е избягал, не е учил някъде другаде. Левски е обесен. Аз съм му казал къде е обесен. На същото място, където си е днес гордо паметника. Да, паметник. Но аз казах и друго нещо, че Левски е погребан в градинката пред университета нашия в София. Там има огромно подземие. Център на София. Както и Александър Невски, ако се почне, там има не само огромно подземие, но и почти из цяла България. Нашите подземия, като говорим за подземие, нашите подземия от България върват в целия свят. В целия свят. Нямат прекъсвания. Някои по-низки такива има затрупвания, но по-големите от тях са и сега продължават да се ползват. Кой ги ползва? Ползват го само извънземните. Хората, които са надарени от това. Сега под земята имаме бази на Атлантите. Да. Бази на извънземните. Бази на още други хора, които живеят под земята. Това са други различни измерения. Да. Много от тях ги ползват. Исках да кажа другото, че за подземието, където сега Царският дворец беше. Да. От Царският дворец до музея за природни изкуства до него. Значи има подземие. В който на времето царя е правил, препарирал животни. Това вече не... Исках да влезам, те ми казаха, не може, то е преместено. От това подземие, има друго подземие, пак от двореца до нашия университет, Софийския университет, има друго подземие, в което на времето германците са влезли. В председател Борис са му оставили много неща при него.
Казваш германците, чувал съм, че много неща са търсили тук на територията на България. Да, това е верно. Какво са търсили? Ами търси си именно това, което търсите. Търсят подземието на предишните при нас раси. Освен това търсят и богатството на България. И трябва да ти кажа, че тук има едно село до София, Боснек се казва. Да. Така, той е на бели дробове на България. Там има мой приятел, казва се Росен Закс. Той е търсил, той знае, че на времето от германците са бомбардирали Перник, не за другото, а защото над Босник горе в планината има подземие. Германци са и сега още продължават, имат скрити планове за извънземни да правят летателни апарати. Аз пък забравя да кажа на времето как и за Хитлер. Но хайде да се върнем после за малко. Да. Значи германците в Босник има подземие и сега аз съм питал какво има в това подземие. Отговорът беше чертежи и части от извънземни уреди. Трябва да знаеш, че България е страната в момента, в която извънземните произвеждат част за летателните апарати. Не летателни апарати, а част за летателните апарати. Къде е това място? Това е покрай Дунава. Покрай Дунава? Да. Моят дядо е от покрай Дунава. Там има неща. Село Байкал, това е Ескос точно. Не е там, така ли? Така, там са нещата, които се намерят. Покрай Дунава? Да, всичко е там. Да говорим за Босник. Значи, това е за германците със сигурност, което е. На 3, 4 5 места германците в България продължават да имат хранилища, тайници, в които такива работи. Предимно се занимават за извънземни апаратури, кораби и така нататък. Каза, че ще се върнем за Хитлер. Борман. Да, Борман, да. Значи говоря за Борман и част от екипа, другия екип на Хитлер заминава с летяща чиния, произведена от германците. Това е едно. Значи, освен чиниите, германците произвеждали и такива летящи огромни чинии и с екипажи, които заминават и падат в Атлантическия океан. Защото машината се разваля. Не е била толкова съвършенствана. Това е положение. И затова никой до сега не намери къде е Борман. Говорят, че бил в Южна Америка, това не е верно. Аз съм чувал, че Хитлер е идвал в България. Кой? Хитлер е идвал в България. Нямам такива сведения. Нямам такива сведения дали идвал в България. Би ли казал нещо за край, което не си го споменал в книгите си, а искаш да го кажеш? Нещо за българите, за България, за... Това, което мога да кажа на България, е, че България ги очаква добро бъдеще. Един ден България ще бъде духовен център на целия свят. И в тази малка България ще идват всички от цял свят. Тук ще се подписват договори, тук ще се подписват споразумения. Това ще бъде център на земята. Защото от тук до... говоря за подземния център на земята е най-близкото разстояние. България е благословена земя. Българите ще бъдат рано или късно, ще бъдат много щастливи и те ще бъдат духовната нация в целия свят. Много ти благодаря за това, което казваш.